Аз съм Дефлик Геймъра и днеска това е моята кандидатура за серверът CrewRealms и нека да започнем. Това е всичко от кандидатурата ми. Като за начало да почнем с това. Това е отсечена гора. Тук това е езерце с жито около него. А това е рибарска къщичка, където да си ловят риба. А тук долу могат да сядат, тук да си складират рибата и така нататък. Това е Blacksmith-а. Защо са изчезнали? Тук трябваше да има айтем фреймове с брони и мечове, но те са изчезнали. Не знаем причини. Тук е лавата, тук е водата, един чест, крафтинг тейбъл и печки. Тук има дърва. Направя се едно дърво, което не се получи много добре. А това тук са и фермичките за картофи, моркови, овце и крави. Това тук е горичка. Тук има дърво. Да започнем с къщичката ми. От тия постройки. Ето това е моята къщичка. Само една ми трябва, защото да живея в много къщи, да има много къщи, няма за какво да ги използвам. Тук имам две легла с букшелфова стена. Имам две печки, един крафтинг и един чест тук и три честа тук. Съжалявам за лага, обаче съм на 2 чанка и не съм си чистил колко скоро. Ако се чуете това тук какво е, това трябва да е нещо като кръчма. Вечер тук да си идват да ядат. А това тук е барбекюто, където се готи храна. И нека преминем към последното нещо, което е това. Storage Room, същия като на Evil сайт. Нямаше какъв друг да направя, затова направих като неговия. Ако това тук си чуете, що да разбираш, това е нарочно така. Съм го направил. Като, чакайте, като такова на тази ръчка. Се затваря, а като се включи рестона, се отварят. Казвам се, допълнителната информация, казвам се Миро, на 12 години съм от град Карлово. Скайпът ми е Миро, долу Джери, ако ти трябва. И да ти е хареса, ще ти я пратя на лоса на YouTube, в YouTube и бай-бай.